Здравейте, приятели, вие сте с Urban Culture. Днешния епизод сме го посветили на театъра. И по-специално театър София, където имат не една, а две премиери. Първата премиера, която ще ви представим, е Welcome America. Тя е изцяло от нови ученици на надпис и някои стари познати лица. Гледайте. Hello! Hello, American soldiers! You are a nice man! Hello! Do you want fuck? Как е в театъра, по-различно от надпис? Да, да, там е учебен процес. Тук също е учебен, но вече е по-насериозно. Разкажи ни малко повече за Welcome America. Welcome America са няколко пиеси, кратки, различни помежду си, но в същото време има една линия, която абсолютно ги свързва. И малко за своята актриса, ако може. Моята актриса, те са... Моята роля, да, те са три всъщност. Твоята роля. Да, три роли, различни. Лесно или трудно е да съчетаваш три роли в една пиеса? Значи, ако кажа, че е лесно, няма да е сериозно. И ако кажа, че е трудно, ще прозвучи много самосъжалително. I know, you are from New York. You are from... Los Angeles. Huh? You are from Colorado. Huh? From Texas. From California. Huh? You are from Pennsylvania. North Carolina. North Carolina. Yes. Норд Каролина! Единият е войник, както съм сега облечен. Другият е затворник. И третият образ е на мъж, който, как да кажа, мъж. Обикновен мъж, който просто търси сексуалното в жени. Ами екипа е се от млади хора и плюс Доси Досев, който е известен български актьор, трябва да го знаете. Завършихме успоредно в различни класове. И така, режисьорът е Сугарева, тя също е колкото нас. От 5 години тя занимава с театър. И сценографът е млад, композитора също е млад човек. Въобще, млад екип. Да. И това е, така, това е много радостното и приятното. Първо да ви попитам, как сте? Подозирам, че съм добре. Как се чувствате в този млад екип от съвсем нови, изгряващи актьори? Много добре се чувствам. Много, наистина, много талантливи, интересни млади хора. Приятно е да се общува. Слушат ли ви? Да, да. И аз ги слушам. О, не! It's my life! It's my life! It's my life! It's my life! Come on, friend! Come on! Hey! Ето виж, колко време се занимаваш с театър? С театър от както съм влезнал в надпис, 4-5 години вече. Разкажи ни ти колко образа имаш в постановката? Разбрахме, че никой няма един. Да, не, един повече са. Ми, аз са три и между откъсите има интермедии, ако се брои това също, четвърти, 3.5, да го кажа. Как ги съчетаваш, трудно ли беше? Ами, при мен нещата се случват малко по-трудно и така, да, за мен трудно беше, но се надявам да съм се справил. На всички зрители на Urban Culture, много любов, много радост, много успехи, винаги да продължавате напред и заповядайте да ни гледате на Welcome America представление в Театър София. Втората премиера, която искаме да ви представим днес, е Без контрол с прекрасната Мария Статулова. Освен за театъра, ще си поговорим и за нея. Здравейте, първо да ви питам как сте, имате премиера. Здравейте, благодаря ви, много съм добре, времето е слънчево, няма облаци днес. Ами какво да ви разкажа за Без контрол? Първо трябва да кажа, че на 15-ти този месец е нашата премиера на този спектакъл, написан от едно младо момиче, Яница Христова. Режисьора е също млад човек, втори курс във ВИТИС, Борис Кръстев. И другият актьор, защото сме само двама, една учителка и един ученик.
Личи се, че аз не мога да играя вече ученик. Така че тази роля на Калин Пачаръски. Интересното за това представление, според режисьора и може би и според мен, и според хората, които са решили да дадат доверието си на това прекрасно младо момиче на 23 години, което е написало този текст, става дума за днешните порядки, за днешните взаимоотношения между учител и ученик. Вие казахте, че не може да играете вече ученичка. Вече колко години сте на сцена? Да. Вижте сега, аз винаги мога да изиграя една ученичка, ако става дума за някаква комедия, нали, сещате. Защото не мога да се конкурирам с 20 годишните деца и 15 годишните, а и би било, наверно, много смешно. Аз от доста време май-май се застоях в театъра. Значи от 20 годишна до днес, това са така известно количество години. Бих поговорила за киното, защото го обичам и някак то беше тъй мило към мен толкова много години. Последният филм, който заснех за голям екран е И още нещо за любовта на Маги Ралчева. Играя арменка, това ми е третата арменка всъщност, защото при братята Виани в Чифлика на Чучулигата изиграх в този прекрасен италиански филм пак арменка и в 7 часа разлика пак арменка. Така че завладях арменската общност в България и по света. Получавам подаръци от Нью-Йорк. Хората ме питат дали кафенето ми още работи там. Това е благодарение на сериалите. Има ли всъщност такова кафе? Да, реално съществува такова кафене. И обаче било западнало. И сега чакам да свърши премиерата, за да отида да го оправя най-после. Да продължи своя живот. Има една любима ваша случка, която най-ярко си спомняте от театъра или от сериалите? Едно красиво нещо с Невена Коканова, защото май и за нея забравяме вече да говорим. Пътувахме за Враца да играем едно представление и изведнъж тя винаги е била шофьор, аз не мога да карам кола. Тя спря насред пътя, отворихме вратите и започнахме да пищим по стария път за Враца. Ако питате защо, от красота. Ами на вашите зрители пожелавам най-първо здраве, пожелавам да са умни, разумни, възпитани, да, и да имат нежни души, да не се крият, откровенно да казват обичам те. Еми, приятели, това беше от мен и Театър София. Сега Наско ще ни разкаже какво ще видим утре. Утре отново ще се пренесем в студиото на X Factor. Много готини, много млади хора. Ще ги видим как се подготвят за шоуто, прически, грим, как се чувстват, но този път абсолютно всички без изключение. Гледайте ни, ще бъде наистина забавно. Много съм нервна, не съм пила кафе. Наско, тук ми говори и ме бърка постоянно. Това мога да сложи за край.